Здравейте, хора! Аз съм Мартин Кацаров и в днешния клип ще реагирам на един човек, с който цяла Европа говори за него. Вече малко се изтърка, аз много късно се реших да правя този клип. Той се казва Кристиян Костов. Някой му го знаят, някой не. Той представяше България на Евровизията и вече той ни закара на престижното второ място. Да, сега ще ви показвам от Евровизията му песента, която отковаше. Ще ви показвам от X Factor негови изпълнения, неговите лайфове от X Factor. И така, започваме. И така, това, което ще видите сега е от моя лаптоп. И това е първата му песен в X Factor. Кастинг. Да го увелича. But it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When a friend talk about you, just tears me down. 'Cause it haunts me every time that I close my eyes. It all just sounds like too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and hold your hand, gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, so you wanted to do was dance. And now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Although it hurts, I'll be the first to say that I was wrong. You know I'm probably just too lazy to apologize for my mistakes, but I just want you to know. Hold you back to flowers and hold your hand. Give you all his hours. May I stand a chance? Take you to every party. 'Cause I remember how much you loved to dance. Do all the things I should have done, but I wasn't there. Do all the things I should have done, but I was your man. Така, това беше първата песен от X Factor. Сега ще ви пусна още една на номинациите там с столовете, който да гледа знае, който не е, сега ще види. И после ще пусна от Евровизията и ще си кажем чао и до следващия клип. И да, аз ви казах плана ми, така че нека да започваме с следващото клипче. I just want you to know. Ти пееш не с гласа си, а с сърцето си. Hold your hand. Коя песен избра? Искам да е малка изненада, защото много странен избор да кажа, но аз мисля, че ще ви достигне това нещо. Искам да го направя. Сцената е твоя. Благодаря. Party goes, don't get up, can't feel anything. I push it down, I push it down. 1, 2, 3, 1, 2, 3, train. 1, 2, 3, 1, 2, 3, train. 1, 2, 3, 1, 2, 3, train. Going back to Isla's Scout. I wanna swing from the chandelier, from the chandelier.
говори, не знам. Кристиян, за мен ще е чест да си в моя отбор. Това са родителите ми, да ги видяхте. Това беше Кристиян Костов. Няма много време за снимане, така че продължаваме с следващата песен Beautiful Miss, която той представи с тази песен Евровизията. България представи с тази песен, може да е Руснак да е, но толкова. Но представи България с тази песен, ето сега ще я видите и няма да ви пускам песента с клипа, а ще ви пусна песента да пак с клип дей, но от Евровизията, да как изпълнява на живо. Да, и само да кажа, че ако не пее много хубаво, имаше 40 градуса температура тогава. И да почваме. Почва. Всичко е на макс. Извинявам, ако не се чува много добре песента. When the world shakes us, trying to take us out of line. Fear of tomorrow, feelings we borrow for a time. Water so deep, how do we breathe? How do we climb? So we stay in this mess, this beautiful mess tonight. And we don't have a thing to lose, no matter what they say or do. I don't want nothing more. Our love is untouchable, and even in the light of fall, when everything is on the line, even up against the wall, our love is untouchable. But somehow we make it back again. Water so deep, how do we breathe? How do we climb? So we stay in this mess, this beautiful mess tonight. And we don't have a thing to lose, no matter what they say or do. Високият тон! Здравейте хора, аз съм Мартин. Това го казах в началото на клипа. Сега трябва да идваме към края вече. Да. Чао. Следващия път пишете ми на лично съобщение, ако искате по месенджер, ако искате какъв искате да бъде следващия клип. Мисля да реагирам пак. Ама този път не на Кристиян Костов, а на някой друг изпълнител, като Михаел Маринова. Този път да разобразим с някое момиче. Ця на момче, после пак на момче, ця на момче, после на момиче, после пак на момче, и после така и така и така и така и да.
Харесайте клипа, абонирайте се, забравяйте да натиснете камбанката, за да видите първи следващите ми клипове за нататък. Мисля, че ще бъдат по-интересни от тези до сега. Вече нямам, мисля, че ги изтрих. Мисля, защото бяха отвратителни. Особено това ни яще лимон. Това просто беше трепача, ама аз го изтрих. И да, до следващия път, харесайте клипа, коментирайте отдолу и не забравяйте да се абонирате, да натиснете камбанката, за да сте първите, които гледат моите клипове и следващия път ще реагираме на коя друга звезда, като Михаела Маринова, даже мисля, че ще е тази. Всички социални мрежи ще ги има долу в описанието, отдолу. Така че и само да кажа, че и мюзикъл ще го има отдолу, но го изтрих и ще си го сваля пак, може би. И така че можете да се фолните за мен, там, да ми станете фенове и ще качвам, мисля, там, не знам. В Инстаграм много често го използвам, да, и ви много ви благодаря за 300 последователи в Инстаграм. Това просто трепачи половина. Да. И Фейсбук мога да добавите като приятели, отдолу ще го има също. И по-долу. Твитър го имам, но си забравя как се бях писал, защото го изтрих. И мисля да си го свалям отново, ще ви го кажа в следващия път. Мале страна. Това 13 минути стана клипа и ще затварям. Ще приключвам, защото става много време, не знам, нали, изобщо ще се качи в YouTube. Ако го гледате, дайте я направо, че не го лайк. И до следващия път. Бая!